Първо поставяме Bluetooth стика в USB порта. Показваме скритите икони и с двойно щракваме стартираме програмата за връзка с Bluetooth устройство. Връзката с нашото Nintendo стои запаметена. Щраквам с десен бутон върху нея и избирам Connect. Получава се съобщение да подготвя UI устройството за свързване и да натисна OK. За целта натискам големия бутон с форма на кръст в горната част на UI контролера. Четирите лампички започват да мигат и щраквам върху бутона OK. Появяват се тези две кламерчета, които са индикация за това, че UI устройството е свързано с нашия компютър. След което стартирам програмата Smoothboard SB и изчаквам тя да прихване UI контролера и да се стартира правилно. Натискам бутона Launch Smoothboard и при успешно свързване от лампичките на UI контролера свети само една синя лампичка. От тук нататък устройството е готово за работа. Щракваме върху бутона Quick Calibration и с инфрачервената писалка щракваме върху всяка от появяващите се точки. Когато искаме да приключим работата, първо затваряме програмата Smoothboard, получаваме съобщение сигурни ли сме, че искаме да излеземе, казваме Yes. Програмата се затваря, но устройството е все още свързано. Върху иконата на Nintendo в прозореца на Bluetooth програмата щракваме с десен бутон и казваме Disconnect, потвърждаваме и кламерчетата изчезват, а лампичките на устройството угасват. Не предприемаме нищо друго, затваряме прозореца на Bluetooth програмата и с това сме приключили нашата работа.